Едни от най-добрите GPS, които се намират на пазара в момента, са G9 на Global Top. Те поддържат NMEA протокол и са с процесор Mediatek 3333. За да се конфигурира добре за нашата работа, трябва да му се наби естествено подходящия фърмуер. За целта модулчето трябва да се запои на някаква платка, която е удобна за работа. Тук имаме захранване, индикация, че GPS-чето работи. Когато гасне светодиода, GPS е фикснал и с това кабелче се свързва през такъв модул сериен към USB, респективно RX с TX, TX с RX. Може да се използва какъвто намерите от този тип модул. В общи линии почти всички стават за работа. Включваме. Всичко светва и GPS-чето започва да работи. За да можем да го префлашнем, обаче не трябва съответният инструмент за флашване. Това е Flash Tool версия 1.2.3. Естествено трябва да инициализираме компорта, на който ще работим. В нашия случай е COM3. 115.200 бода. NMEA-та е 9600, в нашия случай няма кой знае колко голямо значение. За да може обаче да са флашни, трябва да се наби първоначално едно бинарно файлче, което е една малка програмка, която прави процесора подходящ за флашване, т.е. разрешава флашването в рома на правилния софтуер. Значи в нашия случай това е файлчето, всичко в едно за Mediatek 3333. Избираме го и след което трябва да изберем правилния бинарен файл за рома. Така. Ето го. G9 10 Hz, 3333, 115, 10 Hz. Това е нашия файл. Избрахме го. Връзваме се. Ето, connect са. Download. За съжаление, нищо не се случи. Трябва да почнем наново. Компорт 3. Скоро 115 и 200. 9600, 115 и 200. Download агент 3333, всичко в едно. Ромчето така 3333, 115 10 Hz. Connect, Download. Ето този път обаче работата стана. В момента се флашва нашия GPS. Работата е леко досадна, но за сметка на това пък после резултатите са добри. Ако някой се интересува после да пише, ще му пратя файловете, които са за зареждането в GPS-а. Бинарните файлове. Окей, зелено, всичко е наред. Затваряме това, не е необходимо повече. Трябва да инициализираме вече самия NMEA протокол. За целта използваме мини GPS. Избираме отново компорт 3, 115 и 200 и отваряме. Ето, всичко е наред. Setup, значи за да влезем в Setup трябва да натиснем Ctrl Alt и S. Така, тук трябва да изберем
Значи забраняваме VTG-то, оставяме GGA, значи 10 Hz всичко е наред, GSV RMS забраняваме, GSV оставяме и тук GSA оставяме да работи. 115 бода и 10 Hz. Ами общо взето това е. Тук всичко е наред. Статус. Затваряме и излизаме. За да може обаче много бързо да се свързва GPS с сателитите, ще използваме една програмка за асистиран GPS, която ще му зададе първоначална инициализация долу-горе да знае къде се намира в момента. Значи, това е пак програмка, която е фирмена на GlobalTop, AGPS се казва Tool, версия 1.09 ползвам аз. Избираме 115.200, компорт 3. Това е от последните 14 дни да се извади статистика, която да се наби вътре, за да може да се ориентира правилно къде се намира първоначално. Значи и download. Да, иска да сме свързани с света. И се търси данните в момента. Ето намери. Download file complete. И следва да са апдейтни асистирания GPS. Данните за асистирания GPS. Да не ви притеснява датата, тя е относителна в момента, в който се свържи действително с сателитите отгоре, датата ще се оправи, ще се инициализира. Първоначално. Това може би е датата, в който за първи път са изнесени сателитите на GPS-а. В никакъв случай не изключвайте устройството, докато върви това, защото ще го скапите. След като свърши зареждането от асистирания GPS, трябва да изнесем GPS-а навънка и да го оставим поне за половин час или 40 минути, за да може той да се наруи сателитите, които са му необходими и да са фиксни първоначално. Там нататък вече нещата ще стават доста по-бързо. На практика, когато всичко е наред, фиксва за по-малко от няколко секунди. Аз съм много доволен от тези GPS-и. Буквално точността, която постигаме няколко сантиметра с тях. Модела на практика стои като закован в небето. По принцип съм си и фен на NMEA протокола, защото има по-подробни описания за него. Ако някой се интересува да се обади, ще му пратя да чете PDF. Не, че другите системи са лоши, но всичко върши работа, стига да е настроено правилно. 91%, 92%, 93%, 94%. Бавничко. Така. Готово е. Ето вече излезе редовната ни дата. 2015, 11 месец.